Ти си говорил с момчето, него ще го докарат баба му и дядо му. Стани сме, баба му и дядо му, да, ще го докарат. Да. Супер, супер, супер. Той е един циментен рибарник, нали? Да, да, да. Пиче се е зарибил яко, ама няма въдица. Да, да, той в принцип много, много иска да лови, много... Съм много запален, обаче няма възможност, че си вземе така ми никакви. Да, а той ти е приятел, че идва с тебе за риба ли? Приятел, да, много често идва с тебе за риба, много му е... Много е запален просто, поди голова. Да, и ти му даваш да лови с твоите. Да, сме някакво пъти да лови, много... Винаги когато ходя там, примерно на риба и винаги да сме риба, обаче няма възможност да си вземе тук. Да, ево, че писа, брат. Еми, добре, значи... Идваме ние, ще му вземе въдица, ще му вземе макара, той какво иска да лови, само пастърви и там около неговото село реки има ли? Има около наше село ретички, ние сме зарибили една път американска пастърва, ама не знам сега колко са се хванали, защото ми заявяваме... Да, ама не, да питам, за да знам какви примамки да му донеса и се чудиме каква въдица. В принцип пастърва много ме кеф да лови, да. Защото гледай сега, имаме една въдица, която е подходяща, която е лайт, имаме и една друга, която е 5.20. 5.20, а лайта колко е? Лайта е 1.14. Еми, според мен лайта ще му е по-добре като... По-добре. Сега не знам, за старта ще му е по-добре по-нали голямата. По-корал, и аз това си мислех по-коралата да не я щупи лайта, разбираш ли? Защото по... Да. Като бях по-така не... компетентен, аз чути в тусти. Айде, тръгваме и до час и половина ще сме при вас, значи. Нали имате разрешение от вашите, че може да ви снимаме? Да, имаме и двама. Няма проблеми. Отиваме, тръгваме. Ай. Сега подготвяме сета на малкия хора. Тук сме заредили още неща. В нас има въдица, макара, влакно, шапка. Блесни, силикони. В нас съм взел един цял класьор, чисто нов, с клатушките от Nordstream. И сега ще видим още какво да му вземем, някое воблерче пастърво, което ще може да води добре. Е, това му е окей. Мега следчето за малко. Само, че този нямаме вътрешности, понеже са придани. Пристигаме на водоема. Аз за първи път идвам тука. Тонката е бил и друг път. С Дон Цето са купърдисвали пастър. На болонези. Да. Изглежда приятно водоемчето. Има и рибка. Ма гляди, що няма никой, бе, брат. Пичовете са тук и ни чакат в ресторанта. Ето го мегабокса, който сме подготвили да изненадаме детето, хора. И сега съответно аз си подготвям въдичката да я тествам, тази едната. За него сме подготвили въдица. Ето тук съм взел и цял класьор. Сега ще ви го покажа. Само секунда, че камерите не работят. Сега ще го изненадаме, понеже много искал да лови пастърви. Сме му подготвили цял класьор за клатушки с много клатушки. И то яки цветове само. Дори аз не съм си взел толкова за мен от тия нордстримски. Взех 3-4 да ги пробвам, защото свършиха много бързо. Така че сега със сигурност ще го изненадаме. Пичовска постъпка от страна на неговия приятел. Аз в бързината си забравих клатушките. Така че ще ловя с клатушките на тонката. Да не късам клатушките на детето. А, ето ги идват пичовете. Цела банда, трябва да изнеса магазина, да им дам на всичките по нещо. Пичове, ще ги лови, бе ли? Касти. Аз ще ги взем, аз приятно. Ти пастърви ли се лъвят на тебе? Да. А ти като гледам си запален и си имаш яко. Да, аз съм лудя тук редовно. А, са има ли? Да, има. Се пробваме ли хванаме някой? Еми, ако кажеш, ще го малко, да, тук има пастърви много. Ето, пиче, това е за теб. Благодарение на твоя приятел. Отвори си го да видиш какво има вътре. Само нека да видиш. Толкова, тия си направя. 300 бройки. Добре да видиш. Мале, гледай. Това отпадка ти тонката е въдицата и макара. Браво! Благодаря много. Браво! Много благодаря. Ти вече си с плетено блокно всичко. Си имаш сърче. Браво! Леки примамки имаш. Фелички, кранчи. Браво! Ето ти една шапка и на тебе. Мерси много. И си имаш и ти една спаструва. Това си вземете по една стикърче, пичове.
Не знаех, че сте повече хора, иначе тя взема за всички шапки. Ето ти едно пасърче. Браво. Много благодаря. Браво. Отвори го, видиш, да видиш какво има вътре. Може и да не събираш. Ето остави яйца. А може и да не събира, я? Я отвори. Ле-ле-ле, на Норд Стрим, човек. Ле-ле-ле, на Норд Стрим, човек. Мале. Много благодаря, Саша, много благодаря. Няма проблем. Браво, гледай. Ле-ле-ле-ле-ле. Да не е само заслугата моя. Браво. Най-вече на Тонката. Той дойде и на твоя приятел, че писа. Защото много хора писаха, но той ми прозвуча най-искрен. Да, да, да. Много се запали, наистина. И аз благодаря. Просто не знам какво да кажеш, браво. Да, балканки са тия. Тие са балканки. Да. Мале, гледай. Си имаш, ти ловиш сега. Гледай, имаш и кефалски метър. Там, които са... И това, момчета, ги почваме да ни показвате как се ловят освен. Айде. И на силиконче на Петър Лаков, особено... Да. А, ти имаш и силикончета и на Пепи Лаков. Да, имаш величи. Стоя, не я снимам. Как? Да му дадем и другата въйца. Ами, айде, малкият заслужава, а? Добре, дай му я ти, брат. Ама така, леко на шало, така само отиваме и му я даваме. Тя е скъпа, чокай готова. Не бе, направо, давай сега. Сега или после? Айде сега. Добре, айде извади я. Тонката сега ще го изненада и ще му даде още една въйца. Ще му даде две въйци, си има една за штука и една за пастър. Да, в сайта има стикери, там. Тази ти е 5.20, той ще ти обясни. 5.20, да. Но не, специално за по-лайтови изпълнение и ето там. Да, тая си ти е за пастърви. Още една. Саш има повече въдици от те. Саш има повече въдици от те. Браво. Мале, мале. Право не знам какво кажа. Еми една за пастърви да си има и една за штуки. То не става с една за всичко. Много благодаря. До 14. Да. Остане се снимаме. Може, може. Браво. И аз много ви благодаря, че избъднахте една мечта. Много благодаря. Нормален, много, много благодарим. Да, много. Много яки гъби. Майк Тайсън, Майк Тайсън би оценил, и тук и бой с петли. Това е джинка, гледай фазаните, братле. Нали? А ти ги пускаш оттам. От сега да пускаме всичко да е тук. Да. Ева. И собственика, понеже тук децата са редовни и вижда ентусиазма им и той ги пуска и тях без пари. Което, нали, ева, много малко хора го правят. Кога ви направи кюфтенци? По колко кюфтенци ви направим? Тонка, ти колко искаш, бе? 3, 2, 4, колко? Кюфтет. Колко да ви направим? 3. Да. Уредихме се и с кара, значи почваме да идваме тук. Сгладате ли такъвните вече? Да, почвате ли? Сгладушките ги почваме. Ти му показваш. Едва не съм го пробвал, изобщо не го знам дали ще работи, да? Да, това е много интересно. Някаква цикада така. Цикада, да. Томас, другия път ще ти донеса и джиголички, че нямахме в магазина, бях свърши. Това си имам шум по дарайди. Мале, това за кефал. Ле-ле-ле-ле-ле. Да, и аз това си мисля, че и за кефал, и за пастър. Това за кефал ще убие. А, с оранжево ли? С оранжево. Да, и аз ми се навиждал тук. Много хубаво, браво. Няма проблем, няма проблем. Живи и здрави да сте улик, то разбрах, че и собственика не ви взима пари. Да, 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 да. Когато примерно сме... Дойдаме така да похвърляме, не ни взима пари. И така да, много, много благодарим наистина. Няма проблем. Аз съм му повярвал муж. Стана това. Е, не, аз затова те питах, нали, дали си сериозен, защото там преди това едно момче ни беше излъгало, че е намерил въйците на Аделин, ти помниш? Да. Ама те видях, че си стъбиляга и викам, опа, дигнахме с Тонката, а ние се забавихме, защото едни изхвърляха в реката до магазина, изхвърляха строителни отпадъци. И там полиция, гражданска, ги спряха, те им взеха такова лудница. Да. Ето, Саши, видите как си изхвърлят в реката бокуците, ще видите. Абе, не ми каза и кога снима. Аз няма какво ти кажа, снима си Бог, аз не съм го... Що фърляш там? Защото Бог... Абе, така не, трябва да замърсява, трябва да си пазиме, като има... Особено ако има риба. Зарибява ли там, ама сега не знам колко се задържава. Има, пак пусна. Пак ли пусна? Да. Браво. Ние тук имаме, ние сме отлови. Него са нещата. Него и са. Да, той искаше, ти си го виждал с мене като идва, но го искаше да лови, обаче нямаше възможност да си вземе въдичка. Не, сега ще си има две. Да. Сега вече. А татуса? Сега? А? Ще издадеш ли татуса? За кое? Или само за членове? Аз затова нямам батерия на GoPro-то.
подкаст се прави. Само с телефон, да, да, подкаст. Ох, мане, аз не мога повярвам. Yes. Греб. Аз съм хванах тук, къде де си това, обаче точно да го кепнат и се откачи клатушката, че беше... Толко, толкова, по 2-3 минути. Да, 3 минути. Нали знаеш, най-голямата риба е изпусната. Имам го на видео. Колко е голям сома? Много голям. Е, вие трябваше да кажете, другия път ще взема айфонската веднага го пробвам. То, това беше чиста случайност, да яма. Знаеш ли, на тия тракащите? За първ път, кога ми хлопна риба. Какво? Не знам какво става. Като ти хлопна риба за първи път ли? Да. Ай се зариби. Ма тук ти удари пастърва. Да. И какво, викаш ударите адреналина и край. А ти си на кой бъдицата беше с неговата? Да. Ти сте зови. Стана... Ама какво викаш, не ще се разплаче ли? Щеше да се разплаче направо, много му стана кеф. От това, че му подарихте лъжи. Да. Ево ви права, наистина. А ти как реши да пишеш? Еми, защото го видях, че много му... Много иска да лови риба. Да. Като идва с мене, взима ми въдицата, вика, моля ти за половия, моля да ти се взема с тебе на риба. И ти ще му даваш? И аз му давам, защото се го виждам, че много... Много е ентусиазиран да лови. И защото няма възможност да си вземе такъв, дори от тези най-евтините, които са въдици, да. Няма възможност да си вземе спининг въдица. И реши да идва с мен на риболов, обаче така нямаше как да се получат нещата. Да, защото да. Ти ловиш да лови, а ти си имаш една пастърва джика. Имам си да една пастърва джика, една щукарка и общо взето нямаше как да се получат нещата, примерно той да лови със щукарка тук. Да. И затова реших да ви пиша, защото просто исках да го зарадваме така момчето. Пишеш за някой друг. Разбираш, а повечето, да, да. Те имаше 150 да, да, коментара, аз нямам възможност прати ми. Аз даже нито ще ги отръза, нито нищо, разбираш. Да, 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 така е, така е. А това е, защото ти като ми писа за някой друг, и аз затова си викам, абе, и му викам и на тонката, ама имаме човек, дай ще ги заслужи тия неща. Абсолютно. И се изстреляхме за един ден. Абсолютно, това го решихме до това вчера вечерта. Да. Не, вчера вечерта не го бяхме решили, решихме го днеска на обяд. Факт, да. Вчера вечерта си го мислехме, като идея. Ще е доволен. Ти ще го обучаваш. Разбира се, да. А ти си про, аз ти разгледах снимки. Да, вече редовно ще идва с мен на риболов и няма вече да ми взима въдиците. Си лови с негова, с негова. Еми, поне се изкефи той. Айде, чао. Айде, тата, може. Еми, това е, пичове, дойдохме, мятахме 5 минути и тръгваме обратно. Много се зарадва момчето, наистина адски много се изкефи. Щеше да се разраве, така каза приятелчето му. Не, не, помежду другото, а? Така ли? Да. Еми, смяти как ти е по-добре. Явно никой не е правил такова нещо за него. Мене по-ме изкефих постъпката на приятела му, братле, защото да. Повечето искат неща за себе си, пък той искаше за него. И заради това дойдохме. Това е силното в ситуацията. Когато искаш да направиш добро и някой да облагородиш някой друг, а не себе си. Еловата на пича. Примерът е добър, да. Трябва да се покаже. Тук пак ще видим с тия пичове, да видим какво е хванал с такъвите, които му дадох. А помежду другото трябва да отидем и при другото момче, което беше от Пловдив и да направим един риболов с него. Пишете долу в коментарите, искате ли да направим риболов с момчето, което изненадахме за рождения му ден. И това е, ако за първи път попадате на канала, абонирайте се, натиснете лайк бутона и споделете с приятели. Ай! Ай! Обаче, един от вас ще спечели мега голяма награда. По случай 50k. Та-да-да-дам! Мега бокса, хора! Един от вас ще спечели мега бокса! Най-голямата кутия за риболов в света. Вътре имате въдица, макара, влакно, поуди, карабинки, примамки, силикони, блесни, абсолютно всичко, за което може да се сетите. Та и любимата опция на Аделин. Навий ми влакното! Кутията е измислена гениално, така че максимално да улесни риболовците и да имат абсолютно всичко необходимо. Не да се чуят кое въкно с коя въдица може да се комбинира, дали въдицата няма да се щупи, кое трябва да е по-дебело, повода или линията и е такива неща, които ние всички сме помислили и сме вкарали доста знания в тази кутия. Ако искате да видите подробно какво има точно в кутията, изгледайте предишното видео за най-голямата кутия на света и как да си направите спининг сет от нулата, хора. Та, това ще е подарък за един от вас, аз ще ви кажа как може да участвате. Споделяте този клип във вашия Facebook профил, така че да достигне до повече хора.
И пишете отдолу в коментара какъв сет искате, дали искате или микс, костур, пастърва, кефал. Ето, ето тук отзад има чекбоксчета, които ще ви помогнат. Искам, примерно, искам да има примамки за кефал, штука, костур, бяла риба, сом, морски риболов и така нататък. Пишете това в коментара и това ви е билета за участие. И съответно трябва да споделите и видеото. И не забравяйте, не изяждайте мечтици. Ай!